Святейшество, Светейши Авон на Богохранимата Софийска епархия и кръстоносец на Българската църква. Този празничен ден, когато благодата на Светия Дух отново ни събра да прославим дивния в светиите си триединен Бог с една уста и едно сърце, позволете ми от името на монашеското братство и богомолния народ, който по думите на апостола е царствено свещенство, да ви благодаря синовно и всесърдечно за вашето отеческо внимание да ни благословите и осветите с първосветителското си молитвено присъствие. И тази година по Божие съизволение богослужебната прослава на преподобни Силуан Атонски събра многочислен богомолен народ. С благодарност към Бога възкликваме с думите на псалмопевеца Свети цар Давид: ето колко е хубаво и колко е приятно, когато братята живеят заедно в единство. Въпреки че дошлите да прославят и изпросят благодатната помощ на Свети Силуан са от различни националности, нашият събрат игумен Серафим от Суховския манастир в братска и единокръвна и единовярна Сърбия, братята певци от храма от манастира Света Теодора в Солун под водителството на протопсалта Кир Йоаннис Хасанидис, братята певци от Белград под ръководството на Владе Симич, заедно с нашия прекрасен хор Фенер на протоиерей Владко Тасков от Сандански, отец Поликарпус от Света гора и много наши близки от Солун, Нигрита и от много градове на България. Всички ние сме свързани с верността към заветите на общото църковно предание, съдържащо пълнотата на божествената истина, която вчера, днес и вовеки е една, както и обитаващият в църквата Христос. Въпреки националното ни различие, ние сме свързани с православността на вярата, защото чрез един дух всички сме кръстени в едно тяло, защото всички заедно сме църквата Христова. Затова именно скъпим общото предание и вероучение на църквата, защото тя е стълб и крепило на истината. През 12-вековното съществуване на българската църква, в годините на държавен и църковен възход, както и през годините на сурови изпитания в сложни исторически условия, христолюбивото сърце на православните българи се умяло да опази апостолската заповед: стойте и дръжте преданията, които научихте. И както вярно подчертава великият български иерарх, търновският митрополит Климент Друмев: ако обичаме народа си не лицемерно и за временни облаги, а искрено, от душа и сърце, ако е скъпо за нас народното добро и народното бъдеще и преуспяване, длъжни сме всячески да пазим като очите си нашата православна вяра и да се пазим като от огън от всяко незачитане и от най-малкото посегателство на нея. Ваше Святейшество, ползваме случая да споделим с вас нашата обезпокоеност от решенията и енцикликата на Критския събор. Искаме да вярваме, че Светият Синод на Народната ни църква ще оцени съборните документи през призмата на православната догматика и ще издигне авторитетния си глас за опазване на православното вероучение и еклесиология неувредени.
Вярата ни е вдъхновена от синодалното решение на 24 април 2016 година, с което бе искана поправка на предсъборните документи, както и единогласното богомъдро решение на синодалните архиереи от 1 юни 2016 година да не участват в мероприятието, не предвещаващо никакво тържество на православието. Ние, както и милионите православни християни по лицето на света, възприехме това смело и принципно най-вярно синодално решение като промислително, а епископата Народната църква като благодатен проводник на Божията воля. Подвигът на българската църква е с историческо значение. Тя в лицето на ваше светейшество и синодалните архиереи защити с достоинство своето старшинство по силата на древната пентархия, за да има основанието да бъде вероучителният православен Трети Рим. Нека не забравяме, че столичният град на богохранимата ви катедра пази живо свидетелството на Севдикийския събор от 342 година, което дава морално право на Светата Българска църква да предложи домакинството си за същински православен събор отново. Гласът на Българската църква за неучастие в Критското събрание беше чут от милиони разтревожено православни сърца по лицето на света с благодарност към Бога. Тези дни те отново са в очакване да чуят авторитетния и спасителен глас на една от най-древните църкви в православния свят, за да се опази до сегашното учение на църквата Христова без никакъв нюанс на увреденост. Ваше светейшество, синовно моля да приемете още веднъж чистосърдечната ни признателна благодарност за вашето внимание към нас, както и молитвеното ни прошение към Светодателя Бог, да даде на ваше светейшество духовни и телесни сили за многолетно пребиваване на божествената стража, за опазване единството на църквата и чистотата на православното вероучение. На многая и благая лета, святейши владико. Амин.